Здравейте всички и добро дошли в една съботна класация. Да, вече го няма сърфа и вече може да ме видите. Както и да е. Извънземните, това е въпрос, който всички ни интересува. Дали сме единствени на света или не сме. Затова в днешната класация ще ви покажа 5 извънземни, които са снети от камери на НАСА. Колко е истина и колко ли не, само вие може да кажете долу в коментарите, като изгледате клипа и сами прецените. Забравяйте всяка сълто, че си поне ще има класация. Ако ли пък има нещо, ще може да разберете от моя инстаграм, ghost.front. Готин тенски от линк отдолу в описанието. Също така може да вземете чаш на League of Legends от пак ghost.clothing. Нека само фокусира да видите. Мисля, на какъвто вие герой искате. Тук имаме на Ясу и Ривен. Тук имаме някаква друга. Каквито искате, просто пишете, изпратете снимка и всичко ще стане. Както и да хора, настанете се удобно, оставете по един лайк, абонирайте си, нека направо започваме. Между другото, в 7:30 ще има стрим в Twitch, Ghostfront3 се казва Twitch-а ми, чакам ви там. Линк за него ще има долу в описанието и нека направо започваме. Ако желаете си купите игри, периферия, книги и много други интересни работи, може да го направите от OZONBG с промокод GF3 за 10% намаление. Нека отидем първо на Марс и разгледаме една сянка, която прилича на жена. Тази снимка е заснета от ровера на НАСА, който обикаля Марс, струвайки 2,5 билиона долара, обикаляйки Марс и кратери и снимайки снимки. Да, повечето снимките са може би каквото всички очакваме, просто една пустиня. Обаче виждаме тук там някой интерес, като например от тази. Като приближим снимката се вижда фигура или по-точно сянка на жена, която изглежда, че наблюдава ровера и всяка една негова стъпка. Професионалист в разчитането на снимки казва, че това е жена, защото по снимката се вижда, че има бюст и също така се виждат две ръце, които са по-светло отцветени. Той не твърди, че жената е жива, но може би според него е статуя. Но кой да знае, има много теории в интернет. Едни казват, че това е дух, други казват, че това е сянка, трети, че е статуя, четвърти, че е жена, а пети, че е някакво извънземно. Също така се смята, че е възможно да е статуя, изоставена от стари цивилизации или просто добре изглежда скала. Кажете ми видео в коментарите какво мислите. И не, тук се изключват всякакви фотошоп измами. Номер 4. Движещи се обекти на Марс. Докато ние седим тук и гледаме клипчета, нашия приятел на Марс, правейки снимки и разследвайки дали Марс се обитаем, преди самите ние да идем натам. Снимка заснета от робота стига до Земята в зависимост от 4 до 24 минути. Изследовател, чийто канал се казва Security Team 10, казва, че е намерил неоспорими доказателства от снимките на НАСА, които били качени за живот на Марс. Когато той събира няколко снимки във видео, се вижда движещ се обект, който обект прилича малко на мъгла или по-скоро на пясъчен облак, кой знае. Отначало хората си мисли, че това е дефект в камерата, обаче се вижда, че имаме сянка, което изключва това нещо. Други пък смятат, че не сме единствените, които изследват Марс. Също така има теория, че това е животно, която теория на мен ми звучи лично глупова, но ако е свържена с теорията, че преди сме живели на Марс и е станала някаква авария, именно за това сме се пренесли на Земята, е възможно да има някакъв смисъл, не знам. Единственото нещо, което знаем е, че е там, има сянка и се движи. Номер 3. Извънземна сянка на Луната. Луната изглежда най-доброто место, ако някоя извънземна раса желая да ни наблюдава, защото е близко до Земята и винаги има тъмна страна, която ние не може да видим. Въпреки това, дали нас са успели да снимат извънземно, само те знаят. Но има приложение, наречено Google Moon, което може би много от вас не знаят. Той е като Google Земя и в него има хиляди снимки, направени от нас за Луната, които са направени публични. И така разглеждате ги, може да разгледате Луната. Но един ден една странна снимка се появила в това приложение. Тя именно показва сянка на извънземно на Луната. Да, знам, това звучи много клиширано. Но е факт, изглежда като извънземно или по-скоро като мъж и има сянка. Също така интересен факт е, че снимката се появява за много кратко време и след това бива изтрита от нас. Снимката бива заменена с обикновена и също така там няма такава сянка. Или изглежда, че е имало нещо там и следващия момент го няма, или просто някой е забравил да скрие нещо. Но е факт, че в снимката на НАСА има човекоподобна фигура на Луната. Дали е извънземно или е статуя, не се знае, обаче се знае, че е със сигурност над 100 метри голямо. Какво е, само може да гадаем. Номер 2. Мистеричен извънземен цилиндър. Ако работите за НАСА, най-големите ви противници ще са тези, които обичат да разкрият конспирации и също така тези, които търсят извънземни. Благодаря на тези хора, когато излезе нещо странно, те веднага го заснемат и го качат в мрежата. Следващия видеоклип е заснет от лайф на НАСА. По принцип НАСА обича да пускат лайфове от техните станции във Facebook. Обаче на един лайф се вижда някаква странна светлина отзад, която изглежда, че от нищото се разраства. През февруари 2017 година НАСА заснели 6 орба, които орбове обикали около един цилиндър. На лайфа може да видим същия цилиндър. Веднага след забелязването на това нещо, лайфът е бил спрян. Какво всъщност е това, никой няма никакво обяснение. Но е факт, че го има и е заснет. Хората сказват, че много странни работи стават на тези станции,
Кой знае какво има там? Или по-точно, кой знае какво се вижда там, защото повечето извънземни филми започват именно оттам. Кажете ми кой ви е любим филм с извънземни. Номер 1. Светли петна на Сириис. Ако не знаете какво е Сириис, това е малка планета или по-скоро да наречен спътник, който обикаля около астероидите. А това е именно между Марс и Юпитър. Но на 27 декември 2017 година космическия кораб на НАСА, което звучи малко пак клиширано, долавя странни светлини на планета Джудже Сириис. Правят се доста добри снимки на планета и също така на източника на светлината. А тази светлина идва именно от кратер, който е широк 90 км. Едни смятат, че това са извънземни постройки и вътре в планета има живот. Други смятат, че тази светлина може да е отражение от вода, сол, кристали, минерали, какви ли не други работи. Веднага след откритието НАСА изпраща кораб там, обаче какво са намерили никой не знае, всичко се пази в тайна. Което е малко жалко, защото знаем, че всички сме много любопитни на тема космос особено. Но това е информацията, която имам за този случай. Нека не забравяме, че всичко това е само теория. Дали е истинско, дали не, никой не знае. Е, може би от нас знае, де, но не иска да ни кажат. Както и да е, хора, няма си клипът да ви е харесало, ако е така, не забравя да оставят по един лайк и да се абонирате. Дали има извънземни, това всеки решава дали да вярва, както всеки решава да си избира религия. И да, аз лично вярвам, че някъде там има някакви извънземни форми на живот, защото не сме единствените. И да, не забравяйте готини тениски от линковете долу в описанието, чаши на League of Legends, пак ghost.clothing, там пишете. И да, хора, боли, че гледахте, днес клипът да ви е харесало, споделяйте там сам с приятели, абонирайте се, and don't forget, stay cool!